Днес ще проведем петите поредни олимпийски игри за всички в рамките на проекта, който изпълняваме вече 6-та година подред. Добро утро на всички от мен. Веднага забелязахме думата младежките дейности, нали? Така че ви може да се равнявате заедно с всички младежи от дух. Аз също се радвам да ви видя в добро здраве. Надявам се днешния ден да премине в отлично настроение за вас и за всички, които работят във връзка с днешното провеждане на Олимпиадата. Пожелавам ви да се прекарате добре най-вече и да продължавате в същия дух. Все така млади, духовити, усмихнати и надявам се накрая да се видим пак за изтъчния ден. Добър ден от мен! Радвам се, че сте тук, усмихнати, весели и ви пожелавам успех и най-добрия да се представи най-добре. Браво! Червените приключиха цялата линия. Си топките и ги връщате. Оп, браво! Едно, две, браво! Не излизай от игрището. Хайде, Ванче! Оп! Отворете, затворете, оставете, А сега ще ви връчим удостоверенията, сертификатите за участие и още няколко приза, които сме решили, че тази година вие заслужавате. Специални аплодисменти за Донито, защото това е нашия треньор заместник. Сега традиционната ни награда за най-възрастен участник. Но тук имаме нещо специално. Най-възрастен участник за втора поредна година е Арчи. Браво! Но, тъй като решихме, че трябва да наградим и другия, който е поред най-възрастен участник и активно се включва във всички игри, това е Бонка Янева Йорданова. Имам намерение още 20 години да бъдем. Тази година имаме няколко специални награди. Тъй като, както казах, това е заключителна година за проектите, а те бяха два подред, което рядко се случва при европейските проекти, два пъти да се печели проект и то 3 годишен период на изпълнение, т.е. 6 години работим заедно.